Да не очаквахте да сме голи. Здравейте, аз съм Темс. Аз съм Антон. След 6 месеца чудене най-после се осмелихме да застанем пред камера и да пренесем блоговете си в виртуалното пространство. Това е нашият влог с книги под завивките, в който ние ще ви препоръчваме книги. Стари, нови заглавия, наши любими такива, които вие може би не сте чели. Любимата ми Темс ще ви препоръчва по-сериозните заглавия, а аз по-разпускащите. Обичаме се, обичаме да четем и се надяваме да се намерим някъде между страниците. Първото ни издание ще ви представим 2 заглавия. Кое е твоето? Моето е Океан море от Алесандро Барико, с което ти намеквам, че искам да отидем на море. Има време. Моето заглавие пък е Град на стълби на Робърт Джаксън Бенет, с което ви намеквам, че във всеки град има стълби. Забравете тази глупост, време е да започнем с сериозната литература. Океан море от Алесандро Барико е неговата творба с главното, която му печели не само най-голямата и най-престижна италианска награда за литература, но и сърцата на хиляди читатели. Макар Барико да е познат на български с още няколко заглавия, ако някой иска да се запознае с неговия шантав, леколуд и ненадминат стил, Океан море е най-логичният и неизбежен избор. Сюжетът ви запраща в страноприемница Алмайер, където няколко герои се срещат. Наглед нямащи нищо общо помежду си и те се оказват неразривно свързани. Какво е общото все пак между свещеник, между момиче, което бяга от себе си, един учен, който иска да намери най-крайната точка на морето и един художник, който иска да нарисува неговото начало. Естествено, океанът, а той е безкрайен. Текстът на творбата е трошасе, рунлив, първоначално непривичен и абсолютно безсюжетен. Малко по малко читателят свиква с стила на Барико и книгата става неотлъчна част от живота ви. Препоръчвам Океан море не само защото ми се ходи на море, а и защото това е книга, която съчетава лиричното, меланхоличното, елегичното, трагичното и все пак щастливото в себе си. И така, защо Океан море? Защото това е една голяма история, а в крайна сметка се оказва, че човек обича големите истории и без значение колко безумни са те, вярва в тях години наред и остава щастлив. Надявам се да останете щастливи и след прочита на Океан море. Ей, това е Град на стълби на Робърт Джаксън Бенет. Книгата е комбинация от 2 от моите любими жанрове, а именно фентази и крими. Разказва се за града Баликов. Някога оттам боговете са управлявали целия свят. В един момент обаче, владетелят на един малък остров решава, че му се убиват богове и взел, че успял. Той не само премахва боговете и тяхната власт, но и завладява Баликов и превръща атеизма в нещо леко задължително. Действието в книгата ни запраща няколко десетилетия по-късно. В Баликов е извършено политическо убийство. Убит е дипломат от същия този малък остров, от който е дошъл богоубиеца. В града пристига ученичка на същия този дипломат, която е там за да разследва неговото убийство. Докато го прави, обаче разбира тайните на твърде много хора, а същевременно отключва и сили, които са били забравени твърде дълго време. От сега ви предупреждавам, че политкоректността в Град на стълби буквално ще ви полее като леден душ. Главната ни героиня е жена, освен това е с тъмна кожа. Един от основните мъжки персонажи предпочита мъжката любов вместо женски ласки. Освен това, много от второстепенните и поддържащи персонажи също са жени и то на важни позиции, били те политически или военни. Аз обаче съм класически почитател на фентазито и любимият ми герой бързо стана Зигрут, който е една масивна камара от мускули, която работи като бодигард помощник на главната героиня. Той е в основата и на любимата ми сцена в цялата книга. Въоръжение до зъби Зигрут крачи по една замръзнала река, над него свети луната, а долу под леда се спотайва онова нещо, което иска да го разкъса на парчета и което самият Зигрут също иска да разкъса на парчета. Епичност, епичност, епичност. Освен това е страхотен философ, негово изречението или съм жив, или съм мъртъв. Толкова. Гениален. Важно качество на Град на стълби е, че се чете напълно спокойно и самостоятелно, въпреки че книгата вече има издадено продължение дори на български език, задава се и още една книга, така че действайте смело и пробвайте. Аз лично, след като прочетох Град на стълби, толкова я харесах, че определено съм сигурен, че ще прочета и останалите книги на Робърт Джаксън Бенет. Това беше от нас. Снимките на първото издание на С книги под завивките отнеха цели 6 часа. Да, заради нея, но и е простено, защото е прекрасна. Но все пак не е ясно кога ще видите второто издание, защото сме и доста заети. Ако все пак до тогава ви залипсваме, може да ни откриете онлайн в нашите блогове Блогът на бирето и Книжно на По книга 2. Използваме възможността да не благодарим на нашите работодатели от Anthem Studio. Ужасни работодатели. Малко плащат, но имаме доста компромати срещу тях, които евентуално можем да използваме някой ден.
И така, до следващия път, когато отново ще ви срещнем с няколко заглавия, които са ни впечатлили по някакъв начин. Продължайте да четете. До следващия път.